незабравимо пътуване с химията и биологията. Добре дошли на състезателното шоу, което е част от седмицата на природно-математическите науки. Провеждане по случай 50 годишнината на професионална гимназия по електротехника и електроника, град Пловдив. За вашето добро настроение ще се погрижим ние, водещите Албена Иванова и аз, Даниел Стоянов. Както и всички участници на празника на биологията и химията. Гости на нашия празник са инженер Камелия Стоянова, помощник директор в ПГЕ, инженер Атанаска Милева, помощник директор в ПГЕ, госпожа Лиляна Балева, дългогодишен преподавател по химия в ПГЕ, както и преподавател в Време е да представим отборите, които ще применят своите биологични и химични знания и умения. Това са отбор от ековетка и отбор от клетка. Двата отбора включват ученици от 8, 9 и 10 клас, отлично представящи се в часовете по биология и химия. Отбора проветка е съставен от следните ученици: Владислав Хавалев, 10 Д клас, капитан на отбора; Рангел Панов, 9 Д клас; Никола Тотков, 9 Д клас; и Станислав Кирчев, 8 Д клас. Отбор от клетка е съставен от Любомир Соколов, 10 Е, Гердан Бадов, 9 Д, Георги Елинчев, 9 Д, Есен Катир, 8 Д. Пожелаваме им попътен театър и успешно представяне. Нека ги аплодираме още веднъж. Хора, близка е световна катастрофа. Учените предсказват края на света. Така шумно и тревожно се обърнали към хората църковните служители през 1898 година, когато знаменитият английски физик Уилям Томсън след много изчисления обявил своето мрачно пророчество. Ще минат не повече от 400-500 години и всички живи същества ще загинат, тъй като в атмосферата ще изтече свободен кислород. Страх надвиснал над планетата. Животът на много хора загубил смисъл. Английският физик реши: на Земята няма да настъпи кислороден глад, докато свети Слънцето и съществуват зелените растения. Разнесен се увереният глас на професор от Московският университет Климент Тимирязев. При храненето си зелените растения поглъщат въглероден диоксид и отделят кислород. Така в природата се поддържа равновесие между тези два газа. А природата продължава ревностно да пази своите тайни. Биологията разкраси някои от патентите на живата природа, но пред учените стоят още много задачи за решаване. Тази вечно млада наука, биологията, е призвана да навлезе още по-дълбоко в същността на развитието на живота. Тя разкри и продължава да разкрива много от тайните на клетката, микроскопична по размери, но величествена по възможностите си за действие в лабораторията. А природата проявила се в даден момент от историческото развитие на материята, клетката се оказва основната градивна единица на всеки жив организъм. Нейното устройство и начин на живот, а това значи животът като явление, могат да се разберат само ако се опознаят. Време е да обявим първата задача от нашата състезателна програма. Направете съответните означения. Какво е изобразено на схемата? Време за работа 4 минути. Нека работата да започне сега. Докато отборите работят, предизвикваме публиката с викторина.
Въпрос номер 2. Кой учен формулира периодичния закон? Коя е основната структурна и функционална единица на нервната тъкан? Въпрос номер 4. Съединенията на кой химичен елемент се наричат органични и изграждат всички живи организми? При кой бозайник женската ражда най-често едно малко, напълно недоразвито сребре не повече от 1-2 см, което се развива в кожната труба? Въпрос номер 6. Кой газ ускорява зрението на зелените плодове? Резултатите ще се отчетат от жури в състав госпожа Проданова и госпожа Желева. На схемата е представена еукариотна животинска клетка. Означенията са 1. Клетъчна мембрана, 2. Ядърце, 3. Хроматин, 4. ядрена отбивка, 5. рибозоми, 6. зърнаста ендоплазмена мрежа, 7. митохондрия, 8. пероксизома, 9. лизозома, 10. комплекс на Голджи, 11. гладка ендоплазмена мрежа. Давам думата на журито да обяви резултатите. Отбор и проверка, пълен брой точки. Отбор клетка, 7 точки. Нека продължим нашето пътешествие. Какво е първото, което ви идва на ум, щом чуете думата химия? Сложна, объркана, скучна. А какво ще кажете за красива, интересна и забавна? Може би ще успеем да променим вашите представи. Знаете ли, че по свойствия тълковен речник на английски език до 1971 година срещу химия, освен наука, е стояла думата изкуство? През средновековието алхимиците са били със статут на магиосници. Изминали са хилядолетия преди древната химия на жреците и магиосниците да се превърне в модерна наука, но и днес продължава да очарова със своя удивителен и вълшебен свят на метаморфози. Тя изучава веществата, техните превръщания и разнообразните явления, които ги съпровождат. В областта на химията е втората задача от състезателната ни програма. Ето и условието им. Предполага се, че в епроветка има разтвор на амониев хлорид. Предложете реактиви за опитното му откриване. Изразете с подходящи
качествени реакции и доказването на амониевата сол. За целта попълнете и обяснете таблицата пред вас. Този отбор, който най-бързо и вярно се справи с задачата, ще има възможност да спечели 3 допълнителни бонус точки от химична демонстрация на опита. Време 5 минути. Нека работата започне сега. Продължаваме с викторината. Кой учен пръв наблюдава и описва клетката с конструкцията от него микроскоп? С конструирания от него микроскоп. Робърт Хук. Съществува поверие, че бисерите се раждат там, където дъгата коства земята. Според древноиндийската легенда, бисерите са застинали сълзи на красива девойка, отвлечена от пирати. Кое химично съединение изгражда бисерите? Химично съединение изгражда бисерите. Верният отговор е калциев карбонат. Как се нарича процесът, при който се сливат две зрели полови клетки, яйцеклетка и сперматозоид и се получава? Кой е единственият течен метал? Кой учен е създал теорията за еволюцията на организмите? Кой химичен елемент се определя като крилатият, въздушният, земният? Рубини. Нека капитанът на отбора клетка да обясни даденото от тях решение. Сега взема какво съм направил. Значи, тук сребърният нитрат взаимодейства с амониевия хлорид, получава се сребърен хлорид, който е отайка, бял отайк се получава и се отделя амониев нитрат. Това са молекулните, това са ионно-обменните реакции с пълно ионно и с студено ионно. След това с другия реактив, амониев хлорид плюс натриева основа. Получава се натриев хлорид, имаме амоняк, който излиза от разтвора под формата на газ
защитено ионно уравнение. Нека изслушаме капитана на отбора. Първият реактив, с който доказваме съществуването на амония и иони е натриева основа, като се отделя газът амоняк. А вторият реактив, с който доказваме съществуването на полидни аниони е сребърен нитрат, който се получава в бяло облекло сребърен хлорид. Първото уравнение, това е молекулно уравнение, съм изразил реакцията, колко е пак ионно. Вижда се, че се отделя от амониевата основа газът амоняк и водата. Газът амоняк напуска системата. При втората реакция с втория реактив се отделя, както казах, амониев хлорид. Той също напуска системата под формата на бяла облекла. Мисля на време само за последното уравнение, след на долу. Давам думата на журито в състав госпожа Проданова и госпожа Печева да обяви резултатите. Отбор е проверка. За вярно попълнена таблица получава 4 точки. За вярно изразено химично уравнение 5 точки, защото липсва съкратеното ионно уравнение на втората реакция. И за точни и ясни обяснения на уравненията и таблицата 2 точки, така че общо 11 точки. Отбор клетка. За вярно попълнена таблица 2 точки. Объркали са местата на характерните признаци. Така, на химичните уравнения липсват зарядите на ионите. Положителен сребърен, отрицателен нитратен. Затова няма да получите точки. Получавате 2 точки само за молекулните уравнения и общо имате 5 точки от тази задача. Право за химична демонстрация получава отбор е проверка.
Значи, тази проверка на натрия основа и амония. Трябва да чакаме обаче да се получава практика. При втората реакция се вижда лакмус вече съвсем в син цвят. Това доказва наличието на амоняк, тъй като той е емоционален характер и го доказва. Нека чуем как отбора проверка се справи с демонстрацията. Давам думата на журито. За химичната демонстрация журито присъжда една точка, защото правещият демонстрацията не държеше и проверките на нивото на учителя. Така, етикетът не беше винаги към дланите към дъното, да може да се унищожи. Освен това имаше и много хубави фигури, които направиха. Една точка. След втората задача, който отбор е проверка с 24 точки, следван от отбор клетка с 12 точки. Моля за вашите аплодисменти. Следва попълване на кръстословица. При правилното и попълване, буквите в розовите квадратчета образуват имената на двама учени, получени Нобелова награда за откритието на двойно-спиралната структура на ДНК. Отборът, който най-бързо вдигне ръка, има възможността първи да отговаря. При грешен отговор, това право се дава на другия отбор. Въпрос номер 1. Слухов сетивен орган. Да. Ухо. Правилен отговор. Втори въпрос. Аллотропна форма на кислорода. Правилен отговор. Най-голямата артерия в човешкото тяло, която чрез разпълненията си доставя богата на кислород. Правилен отговор. Химични съединения, водните разтвори, на които променят синия лакмус в червен. Правилно. Дигайте по-високо ръка само. Основни отделителни органи в човешкото тяло. Правилно. Положително заредена частица с маса единица. Правилно. Вещество, което се съдържа в хлоропластите на растителните клетки, поглъща слънчевата енергия в мишката. Правилно отговор. Най-големият орган в човешкото тяло, който изпълнява защитна, сетивна, терморегулаторна и отделителна функция. Химично взаимодействие между киселина и основа, при което се получава солена вода. Двувалентен алкохол, който се използва за прибавяване на
Двувалентен алкохол, който се използва за приготвяне на антифриз. Да. Имената на кои учени се получиха след като решихме кръстословиците? Чуйте нещо повече за тях. Джеймс Уотсън пристига в Блумингтън, Индиана, привлечен от носителя на Нобелова награда за откриването на изкуствено предизвикване на мутации Мюлер. Начетеният не за възрастта си и доста самоуверен 19-годишен младеж вече притежава бакалавърска степен. Уотсън развива натрапливо убеждение, че гените са изградени от ДНК, а не от белтък. Търсейки потвърждение на убежденията си, той заминава за Дания, а оттам, след като не харесал колегите си, през октомври 1951 година за Кеймбридж. В лабораторията на Кавендуш шанса посреща с човек, също така блестящ и плен на същото убеждение, че ДНК е много важна. Името му е Франсис Крик. Останалото е история. Крик не се изявява като блестящ млад учен. На 35 годишна възраст той все още няма докторска степен. Крик не е във възторг от преобладаващото прекалено внимание към белтъците. Важният проблем е структурата на гените и той подозира, че ДНК е част от отговора. При мамата Уотсън той занемарява собствените си изследвания, за да се играе с ДНК. Така се заражда едно от най-големите приятелски, конкурентни и затова продуктивни сътрудничества в науката. Младият, амбициозен, непредубеден американец, който има понятие от биология, и блестящият, но разпилян по-възрастен британец, който има понятие от физиката. Резултатът не закъснява. Само за няколко месеца, като използват старателно трупаните от други хора, но недооценени факти, Уотсън и Крик правят може би най-великото откритие на всички времена. Определят структурата на ДНК. Дори Архимед, излизайки от ванната си, едва ли е имал повече основания за хвалба от Франсис Крик, който на 28 февруари 1953 година в кръчмата Игъл заявява: "Открихме тайната на живота." Уотсън се дразни. Той все още допуска възможността да се сгреши, но грешки няма. Изведнъж всичко е ясно. ДНК съдържа код, записан по протежението на една елегантна, възможно безкрайно дълга стълба с форма на двойна спирала. Кодът се самокопира благодарение на химическия афинитет между буквите, от които е съставен, и изписва инструкциите за правене на белтъци по непознат до момента начин, свързвайки по този начин ДНК с белтъците. Зашеметяващото значение на структурата на ДНК се състои в това, че всичко изглежда толкова просто и въпреки това красиво. Месец след публикуването на структурата на ДНК на Уотсън и Крик, Англия коронова нова кралица. Английска експедиция покорява Монт Еверест. С изключение на малка бележка в News Chronicle, двойната спирала не намира отзвук в пресата. Днес повечето учени смятат, че това е най-значителното откритие, ако не за хилядолетието, то поне за века. Нека погледнем временните резултати. Отборен проверка има 29 точки, а отбор клетка 17. Аплодисменти. Изменението на климата е едно от най-големите съвременни предизвикателства. Всичко се свежда до начина на живот. Транспортните ни системи, електроцентралите, които топлят домовете ни и ни снабдяват с електричество, фабриките, както и земеделската дейност. Всички те влияят на изменението на климата, като произвеждат голямо количество парникови газове, най-вече въглероден диоксид. Растенията поглъщат въглероден диоксид, но ние произвеждаме прекалено много въглероден диоксид и те не могат да се справят. Знаете ли, че едно средно голямо дърво поглъща около 6 кг въглероден диоксид на година? Следователно, за 40 години ще погълне около 250 кг въглероден диоксид. Ако имате голяма градина, защо не посетите едно дърво? Следва екологична игра верига. В плик пред вас има 8 картончета.
На лицевата страна на всяко картонче е написан въпрос, а на обратната отговор, но не на същия въпрос. Номерираме само въпрос 1. Разгледайте картончетата и проверете при кой отбор се е паднал въпрос номер 1. Капитанът на противниковия отбор прочита въпроса, който неговия отбор прочита отговора, който неговия отбор счита, че е на въпрос номер 1. След това обръща картончето си и прочита написания на него въпрос. Така играта продължава. Ако някой отбор отговори грешно, водещия прочита верния отговор и за въпроса на обратната страна на правилното картонче, играта продължава. В кой отбор се намира картонче номер 1? Обърнете всички картончетата от страната на отговорите. Нека капитанът на отбор клетка прочете въпроса върху картонче номер 1. Какво представлява биосферата? Отговор. Всички живи организми на Земята, възприемани в тяхното единство и взаимодействие с обитаващите ги нежива природа. Въпрос. Какво е съдържанието на понятието ноосфера, въведено през 1944 година от академик Вернадски? Ноосфера. Сфера на разума би стадий на развитие на биосферата, вписваща се в нея хармонична и ръководна роля на човешката мисъл. Как се получава химично замърсяване на околната среда? Как се получава химично замърсяване на околната среда? Отговорът на въпросите от транспортни аварии, войни, премишлени, саботажи, транспортиращи средства, междупроходящи кораби, системи и други. Грешен отговор. Правилният отговор е внасянето в водите на соли, съдържащи фосфор или азот, изпускане в атмосферата на големи количества серен диоксид и азотни оксиди. Внасяне почвата на много пестициди, инсектициди и други. Прочети следващия въпрос. Кои са глобалните ефекти от замърсяване на околната среда? Увреждане на озоновия слой, повишаване на парниковия ефект, увеличаване на киселените дъждове, увреждане на газовата жизнена среда от автомобилния транспорт. Какво представлява парниковият ефект? Връщане на част от излъчената от Земята топлинна енергия и обратното и връщане към земната повърхност. Как се образуват киселините валежи? Серен оксид и азотните оксиди, попаднали в атмосферата, се окисляват до серен триоксид и азотен диоксид, които са водните пари, дават хигроскопични киселини, сярна киселина и азотна киселина. Какви поражения нанасят киселините валежи? Отговор. Коридорът карбонатите на Коридорът карбонатите на архитектурните и металните съоръжения увеличава киселеността на водата в езерата, прикиселяват почвените слоеве, унищожават листата на дърветата, причиняват поражения върху животните. Следващия въпрос е: какви продукти се получават при изгаряне на горивото, цилиндрите на двигателя за лично време? Частично окислени масни въглеводороди, арени,
въглероден оксид, въглероден диоксид, въглерод, вода, водни пари по-скоро, азотен оксид и други. Защо при вдишване на въглероден оксид човек се задушава? Отговор. Въглероден оксид измества кислорода от оксихемоглобина на кръста и образува карбоксихемоглобин, който води до задушаване. Следващия въпрос е: кога въглероден оксид смъртоносен? Концентрацията на въглероден оксид над 0,1% е смъртоносна. Коя силна отрова се получава при взаимодействие на въглероден оксид и амоняк? Отговор: цялна вода. Какво представлява фотосинтез? Синтезиране на органичните съединения от въглероден диоксид и вода под действието на слънчевите лъчи и хлорофила на растения. Кои са крайните продукти при безкислородно разграждане на органичната материя в минали геоложки епохи? Отговорът е въглища, нефтени и газови слоеве. Следващия въпрос е: какви ресурси са въглищата и нефтът и земният газ? Невъзобновяеми ресурси. В кои случаи транспортирането на нефт и нефтени продукти е източник на замърсяване на околната среда? Отговор: транспортни аварии, войни, умишлено саботажни транспортиращи средства, нефтопровозващи кораби, системи и други. Как може да се предотврати замърсяването на околната среда? Замяна на процесите в замърсяващата технология с такива, които са по-малко или не замърсяващи. Поставяне на пречиствателни съоръжения по пътя между производствените процеси с замърсяващи емисии и околната среда. Нека погледнем към дъската, за да разберем резултатите от екологичната игра Елига. Отбор клетка има 8 точки, а отбор проверка 7 точки. Това беше края на нашата състезателна програма. Нека благодарим на двата отбора за оспорваното състезание. Продължаваме с нашата програма. Ще видите представяне на отделните органи и системи в човешкото тяло.
Така, първата реакция ще ви покажем как да запалим огън без помощни средства. Трябва да се добави съвсем малко разпор. Чакай. Ако обичате, отворите някой прозорец. Сега ще осветим ето това картинно цвете в лилаво роза. Сега ще направим една пяна. Си поискал. Така, от това се слага съвсем мъничко. Следващата реакция е един вулкан. Трябва малко да се изчакам и доста добре да отворя прозорците. Докато изчакваме да стане въпросния вулкан, ще започнем един друг опит. Това го гръм и гръм.
Малка инфекция. Сега тази кърпичка, която вече не е толкова чиста, ще я подготвим в нели с не толкова хубав цвят. Йод и очевидно тя също ще придобие този не толкова приятен цвят. Сега това, което прави този човек за мен, не го правете вие, защото това е просто смисъл на това. Така, сега демонстрирам изпълващото действие на това прозрачно, където сме го разположили. И сега ще имаме нужда от помощ от водещата. Сега тази кърпичка пасталче ще я запалим и искрено се надяваме да ни изгори. Добре, може да се и тъй като преди да я запалим, я потопихме в мана Полша. Само краищата, които са изключително тънки и не успяха добре да се накиснат, само те изгоряха. И така може да се чисти дрехи. И това беше от нас. Благодаря за вниманието. Благодаря за този празник на химията и биологията, за който вие се подготвихте с всеотдайност и за високата мотивация, която вие показвате през този ден. Имам една радостна новина, която е за всички тук присъстващите и тя е свързана също с този празник. По случай 50 годишния юбилей на нашата гимназия, един наш възпитаник, който е от Випуск 1972 година, Бойко Чавдаров, и работи в USCHS, отдела за опазване на околната среда в Ню Йорк, ни подарява своя патент, който представлява ултравиолетово дезинфекционно устройство. Съоръжението е на стойност 1,6 милиарда долара и е разположено върху 153 акра в градовете Маунт Плезант и Гринбърг, което осигурява по-голяма дезинфекция на водната система. Ние очакваме това да бъде най-голямото ултравиолетово съоръжение по рода си в света, което може да преработва над 2 милиарда галона вода на ден. Всяко от това съоръжение ще може да преработва до 40 милиона вода дневно. Системата на Ню Йорк Сити, която преминава през Катскилс и областта Пън Уенчестър, е освободена от изисквания за филтриране. Водата вече
се дезинфекцира с хлор и когато новото съоръжение бъде завършено, ще се осигури според федералните изисквания едно вторично ниво на дезинфекция срещу потенциално вредни микробиологични замърсители. Очаква се дезинфекционният проект да бъде завършен през 2012 година и да може да се обработват над 2 милиарда галона вода дневно. Слушайте днешните новини по mute.hudson.radio.com, единствено интернет радио за новина на Hudson Valley и авторът казва така: посвещавам US патент номер 7408174 на моите учители и 50 годишни юбилей на ПГР град Пловдив. Бойко Чавдаров, Випуск 1972 година. Настъпи дългоочакваният момент, в който ще научим отбора победител от нашето състезателно шоу. Нека поканим госпожа Камелия Стоянова да награди отборите. На първо място с 36 точки е отбор Проверка. На второ място с 25 точки е отбор Клетка. Честито на наградените! Време е да се разделим. Надяваме се да сте усетили вдъхновението на организаторите и всички участници в празника на биологията и химията. Довиждане!